Началник, можеш ли да ми препоръчаш камера между 100-150 лева, защото гледам всякакви мнения дали 30 или 60 FPS. А, трябва ти 60 FPS. Знаеш ли? Не знам. Не знам. Ефтини камери. Я да видим са. Геймърска периферия. Стана ми интересно веб камери. Я да видим. Искаме да е 1080p 60 FPS. Дай да видим какво имат. Сега, най-скъпата камера, бенчмарка, е това е нещо за камгъра ли? Ето това е моята камера. Това е камерата, от която стримвам. Имам брил. Аз не виждам тук да има брил. Брилто май го няма. Брат, не знам какво ти препоръчам. Това много прилича на брил по принцип. Това изглежда едно към едно с брилото. Я чай да го взема брилото да видя. Дали е също. Брилото е съвсем друго. Но имам някакъв странен спомен, че брилото беше повече пари от стримкама. Иначе брилото е много хубава камера. Даже може би трябва да се върна обратно към нея. Защото тая, нали, дава някакви проблеми. Така че не знам. Но определено. Не, аз имах такава, да, това е 925-ица. Я чая една секунда. Да, точно така, затова ми е толкова позната. Имам 925-ица. Но тази 925-ицата, истината е, че тя е значително по-лоша от брилото и от стримкама. Не знам, много сложна работа. Не ги препоръчвам тези Logitech. Значи 920-ката, 925-ицата не ги препоръчвам, 922-ката не ги препоръчвам. Тези камери. Не знам. Много зависи какво искаш и какво ти трябва. Трябва да направя един тест. По принцип, стримкама е много добър, но е 300 лева. А, е, това е за камгъралите камерата. Стримкама е много добра камера, човек. И брилото е много добра камера. А, what? Здравейте, пичо, и здравейте. Добре дошли, аз съм Преслав. Те са сложили моето ревю в сайта. Я чайте го изгледам това ревю много набързо, защото не го помна. Да видя, аз тази камера я ползвам от години, я чая малко. Какво е това? Какво е заглавието? Най-добрата веб камера, не ви кликбейтвам. Да, щом я ползвам? От кога я ползвам? От 21-ва. Тоест вече 2 години я използвам тази камера плътно. Софът е от Рик Тиванов. Вие гледате Hardware Scare, директно се хвърляме на дълбокото месеца, защото обикновено, когато шефа на Desktop BG ми каже избери си неща за ревю, аз взема неща за ревю, които вие сте ми писали, попадаме на нормални продукти. Днес взех тази веб камера, която струва близо 400 лева. И най-добрата камера, която съм виждал някоя почка. Имам Logitech Brio, стримам с Logitech Brio, избирам да стримам с Logitech Brio, предпазвам да стримам с Hamlink с DSLR. Holy. Да, между другото, предпочитам брилото пред... Имам, Саша ще ви покажа нещо много яко. По принцип, най-добрата веб камера ти е ето това. Това е Elgato Camlink. Elgato Camlink е capture карта, която е буквално USB към HDMI capture карта и е толкова добра, че имам 3. Буквално имам 3. Значи, тези 3 capture карти, тези Elgato Camlink, ако искаш, примерно, да правиш подкаст или нещо такова, тотално пръскат кашона. И брилото е по-добро от DSLR с Camlink. Така че, да. Стримкама е по-добър. Стримкама е по-добър. Как работи? Ами... Връзваш камерата, capture картата capture-ва това, което обектива вижда и ти изкарва кристална картина. Но аз съм ви го показвал, значи вижте сега. По принцип, това не би трябвало да е качество от веб камера. Това е супер крисп, супер добро, с много работещ автофокус веб камера. Много е добра картината. И цветовете са толкова конфигуруеми, че грин скрина работи перфектно на тази карта. Много е добра. Много е добра тази камера, на която е това ревю. Дайте да го изгледаме за 5 минути. Дайте ми първо какво има в кутията. В кутията на Logitech Stream Cam, уважаеми дами и господа, вие ще намерите самата камера, на нейната стойка, една допълнителна стойка и, разбира се, маргиналните печатни материали, които са задължителни за всеки един продукт. Опаковката съответно получава оценка от 5 до 10, тъй като ви дава различни варианти за монтаж. Но нека сега, без да губим повече време, да се задълбаем и в общата оценка, за да започнем да добиваме представа за числата на тази камера, какво е нещо, което трябва да очаквате от нея. Но наистина, моя апел е, останете и изгледайте теста на камерата, защото ще останете впечатлени. Това е най-хотова камера. Не се майтапа, не преувеличавам, не ви кликбейтвам, това е най-хотова камера. Не очаквах. Ще видите първоначалната ми реакция лайв. Започваме, разбира се, с финансовият аспект от гледна точка на нишевост по време на пандемия 2021 година, Logitech Stream Cam получава оценка от 9 до 10. Нуждата да си купите специфично. Колко съм добър. Тази камера обаче е ниска, тя получава оценка от 3 до 10. Целевата ефикасност обаче е точно по средата, защото камерата е много скъпа, но едновременно се стане най-добрата камера в момента за 5 до 10. Аспект потребление, удобството на камерата е на много високо ниво, тъй като имате различни стойки, някои които могат да се закачат. Значи, нещо, което тази камера няма, стойката на тази камера няма, е адаптация за статив, няма вентил за статив, има отделна стойка, на която може да закачиш статив, но примерно. Ето тази 925-ицата, въпреки и има си дупчица за статив,
на самата стойчица за монитор или за такова. Е това за мен е ултимативният вариант. Да си има дупчица за статив. Всякаква повърхност и други, които могат да бъдат закачени на статив, получава оценка от 7 от 10. Сега започваме безапелационно. Технологиите и качеството на тази камера получават оценка от 10 от 10. Аспект, статус, като марка, лоджите получава оценка от 10 от 10. Външният вид на камерата е много изчистен, минималистичен и бие малко на такава, как се нарича, охранителна камера. Но за да имате тези страхотни технологии, трябва да жертвате малко економичния дизайн, получава оценка от 6 от 10, защото е малко. Да, камерата е много дълбока, за да има хубава матрица. По-голямо от очакваното. Оригиналността на продукта получава оценка от 10 от 10, защото това е абсолютно пионерство в камерите. Не в охранителните камери, а в камерите. Тази камера е наистина страхотна. Получава оценка от 10 от 10. Нека да се хвърлим в техническите характеристики на тази камера, защото там нещата наистина започват да стават много сериозни. Най-важната техническа характеристика, тази камера струва 369 лева. Значи струва вече 60 лева по-малко, отколкото е струва преди 2 години. Което е супер много зала камера. За сравнение Брил, искам да проверя Брил колко струва. Брил струва 4. Копеле, Брилто наистина е 100 лева на тази камера било преди 2 години. 369, искам да запомните, Брил е 100 лева по-скъпа камера от Стринкам. 100 лева по-скъпа камера. С Logitech Стринкам получавате най-новите технологии на Logitech. Друго невероятно нещо за тази камера е, че нейният адаптор, нейният конектор е USB-C. Сензорът е CMOS. Резолюция. Което го отчитам като минус. Ето виждате ли, ето това е скобичката, на която вадиш камерата, слагаше и закача статив. Ти е 1080p, не е 4K, но ни трябва. Естествено, 1080p е с 60 FPS. Камерата е съвместима с Windows 10, най-новите Mac и всички по-нови версии. Кабел е дълъг 1,5 м, а поддържаните резолюции са всичко от 1080p надолу. Включително имате една резолюция, която забелязах, когато тествах камерата, която е по-голяма от 1080p, но според мен е някакъв дигитален скел, но успях да намеря никъде. В ODS ми излиза, че има една по-висока резолюция, няма смисъл да използвам. Full HD стъклени обектив има F2.0 и фокусно разстояние 3,7 мм. Зрителното му поле е 78 градуса, което прави доста широк ъгъл. Има двойно насочен микрофон. Апертурата на камерата е 2.0. Е, баси майката. Пътя за намаляване на шума и разполага с стерео или двойен моноканал. Стесно камерата има 20. Тя затова има толкова хубава картина, защото апертурата е много, много, много добра. 4 месеца гаранция. Последното, което ни остана, разбира се, е да разгледаме моето субективно мнение за тази камера. Майк ми момичеца. Нещо, което първо ще направим е да гледаме самата изработка на камерата, това тук отпред покрай обектив. 1, 2, 3 панти. Върти се на 360 градуса. Дисклеймер, може би не се въртеше на 360 градуса, може да я щупи. Да, щупи го, не се върти на 360 градуса, но си го ползвам 2 години, така и няма проблем. Не съм сигурен, но в момента се върти на 360 градуса, което не виждам причина, ако съм не щупил, да не щупите. Тук има лепенка, която продължава гумирана подложка, за да не се плъзга. И с тези панти можете да направите абсолютно всякакъв ъгъл и да поставите на абсолютно всичко, може да я захапете като щипка, абсолютно всяко нещо, което бихте искали да направите, можете да го направите. И съответно, с въртенето и с навеждането, можете да я накарате да гледа абсолютно навсякъде. Имате една допълнителна стойка, която се захваща по същия начин, между другото, може да бъдете камерата и настрани. Тя има резбаза статив, така че можете да я вържете към абсолютно всеки стандартен статив и по този начин да гарантирате, че вашата камера ще седи на статив на място, на което искате, като статива, например, като мога да има чупеща се глава, може да я накарате. Да, доста е найс, но пак бих предпочел на същата стойка, на която я държа в момента, да има резбаза статив. Добре, каквото иска. Но това не е впечатляващо. В смисъл, камерите на Logitech са notorious за това колко мултифункционални са и как може да се сложат навсякъде. Искам просто да видите колко добра е тази камера наистина и може би тук ще ви оставя, защото искам всичко до края на ревюто да бъде тестовете на камерата. Аз съм изключително впечатлен. Нещо, което няма да тествам на микрофона на тази камера, тъй като той практически няма значение. Предполагам, че не е лош, но никога микрофон на камера няма да бъде толкова добър, така че като някакъв компромисен вариант става. А тя въобще има ли микрофон? Това въобще не го знам. Многопосочен микрофон, да, има микрофон тази камера, дори не знах. Но дори не си заслужава теста, дори да изненадваш добър. Не ме интересува. Камерата е толкова добра. Толкова добра, брат. Гледайте просто. За първ път я виждам. Това е абсолютно сензационно. Това е NATP камера. Човек, заклевам се. Трябва да сравни с Брилто. Аз чай да завърта Брилто. Холи. Това е много добро. NATP, 60 FPS. И е смут. О, добре. Така, това е Брилто. Я да видим сега. Ще добавим тук новата камера. Брилто с Nvidia Broadcast, за това тук е такова върнато. И това е стримкама. Батен с стримкама е толкова по-добър. Стримкама е много легит. А! Аз съм озадачен. Но, разбирам, че струва 370 лева, но това е много толкова кристално. Я да му набием филтрите за гринскрина. И това е без Nvidia Broadcast. Дори няма да си игра, да правя с Nvidia Broadcast. Това? Просто аз си зеления ми екран. Това е скандално. Лайфата, чат, лайфата. Не, тази камера не може да е така. Аз мисля, че Брилто е добра веб камера. Има малко шум в микрофона, но някакво, ако се седна сериозно да правя настройки, нали, за хроматия. Вау! Това е много добро! Както и да го гледам, стримкама ми харесва много. Е, това е стримкама, това е Брилто. Това е стримкама, това е Брилто. Много. Това направо не мога да повярвам. Това верно е сега, но съм вързал DSLR. Не мога да повярвам. До ден днешен съм много впечатлен от тази камера. Но, виждате ли ръката ми? Как има шум? В един случай, в други случай няма шум. От стримка и хромакия. Много впечатляващо. Така, уважаеми дами и господа, благодаря ви, че гледате това видео. Аз съм много впечатлен от този продукт. Така че, по принцип, нещото, което препоръчвам е стримкама, наистина. Аз трудно бих могъл да ползвам друга камера. Единственият проблем е това, че е с USB-C. Но винаги мога да я вкараш някакъв адаптер или нещо такова.